уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Среща с Цвети Радойчева и за мен е удоволствие да прекараме следващия час и половина заедно. И тъй като не съм само водеща, а съм и поп-певица, която е пристрастена към качествената българска музика и талантливите музиканти, на среща с мен ще бъде моя колега, певец, музикант, продуцент, какво ли още не, Дамян Попов. Неговата музика е завладяваща и мелодична, а във всяка песен присъства неговия личен музикален почерк. Дамян завършва музикалното училище в родния си град Добрич с пеене и пиано. След това продължава образованието си в Държавната музикална академия Панчо Владигеров в класът на доцент Алис Боварян. Зад гърба си има десетки награди от фестивали и конкурси, както и концерти в България и чужбина. Неговата популярност най-вече нараства след успешното му участие в музикалният формат Music Idol. А през 2022 излиза и вторият му албум Твоето момче, в което са включени дуетите му с Жана Бергендорф, Дивна, Мия, Светла Иванова, Анелия. За музиката, любовта към пътешествията и вдъхновението в живота ще си говорим с Дамян Попов само след минути. След това ще акцентираме на красотата и поддържаната кожа. И тъй като всяка жена иска да бъде красива, сияща, желана от противоположния пол, затова и красотата се превръща в нейн приоритет. Но красотата е много повече от симетрия. Тя е чистота, вътрешна хармония, здраве, стил и козметика. И като казах козметика, днес ще ви срещна с Станислава Павлова, която е основател на българската дермокозметика Шимани. През годините тя е работила в сферата на козметика на различни пазари в Азия, Африка. А от Етиопия получава много знания. През 2020 година, в разгара именно на пандемията, тя взима смелото решение да създаде своя козметична марка Шимани, която е изцяло на основата на чисти, естествени, високоефективни съставки. Тя ще ни разкрие тайните на красивата, сияйна кожа, която вече не е мечта, а истинска реалност с натуралната козметика на Шимани. И за мен е удоволствие вече да посрещна тук при мен Дамян Попов, който е мой и приятел, и колега, защото заедно с теб сме завършили музикалната академия Pop и Jazz пеене, но в различни години сме били. Точно така, здравейте на вас и на всички ваши зрители. Ти си малко по-голям от мен. Държиш ли да се знае точно? Не, че държа, да си говорим за години. Но пък не сме били в един випуск. Това да, беше да. Идеята. Мисля, че имаме два или три различни випуска. Да. После ще си поговорим и за това. Ще поздравим и нашата така музикална педагожка, но разказвай ми първо откъде е започнал твоя път. Какво те поведе по пътя на музиката като цяло? Смятам, че по-скоро тя ме откри. Така се случи при мен. Аз още в най-ранните детски години, още в детската градина, си припявах песни и непрекъснато тогава бяхме на вълна Queen, Deep Purple, такава музика се слушаше вкъщи. И това беше, майка ми пък слушаше много поп музика, Сандра, слушаше Kimo Out и въобще тази диско вълна, която беше заляла света тогава. Също с примера на родителите е изключително важен. Важен, оформя... оформя вкуса и, да. Оттам нататък забелязаха, че явно имам музикални заложби и ме записаха в музикалното училище в Добрич, където започнах да свиря на пиано. И така 12 години пиано, пеене, солфеж, фестивали, конкурси. Аз съм щастлив, че съм пораснал и израснал на музикалната сцена. Всъщност, на колко години стъпи за първи път на сцената? Може би доста малък съм бил. Още първи, втори клас. Вече обикаляхме тогава с малки вокални групи. Или пък концертирах с пиано. Ходихме на различни продукции. Но вече, може би, 6 или 7 клас имах възможността и на международна сцена да стъпя, да бъда част от различни музикални събития, фестивали, конкурси. Тогава започнаха вече и много награди, призови места. Като, може би, една от най-големите ми гордости е участието ми на една сцена с Дзукеро, Лаура Паузини на фестивала Mondo in Musica, който беше в Италия. Да. И на колко години беше тогава? Може би съм бил 14 или 15 вече годишен. Вече в по-осъзната възраст. Да, със сигурност. И фестивала беше наистина много, на много високо ниво. 52 държави от цял свят. Излучваше се по Рай Дуе.
И така. Еха, и в този ред на мисли, всъщност, твоите родители не са имали нищо общо с музиката. Не. Но смяташ ли, че всеки човек идва със свое призвание, със своя мисия и музиката ли е тази, която наистина усещаш като призвание в живота си? Ами да, може би това е най-голямата ми любов, защото още когато завърших музикалното училище, имах няколко посоки така, в които исках да се развивам. Имах голямо желание да уча в НАТФИС, да продължа в НАТФИС, където да следвам актьорско майсторство за куклен театър, което съм на 99% бях убеден, че ще вляза със сигурност. Ти си ме виждала в такова ампула. О, знаеш, да, много си добър, имаш определено талант за актьор. И другата ми съкровенна, не чак толкова голяма любов, но страст беше правенето на телевизия, защото още, това почти не съм го казвал никъде, още на 14 или на 15 годишна възраст започнах да работя в... Тогава вече не съществува тази телевизия, телевизия Ден се казваше. И там бях твой колега също, автор на предаване. Впоследствие ме вземаха в новинарския екип, започнах да работя и за големите медии в България, нали, правейки репортажи от Североизточна България. И така се разви у мен едно огромно желание да се развивам и в посоката на телевизията, но може би така случиха нещата, че кандидатствах първо в консерваторията, там бях прият и някакси това си остана моят естествен път. Но всяко друго нещо, което си правил, те е научил според мен и те обогатило. Добре, в този ред на мисли, ако при всички положения не бяха те приели в музикалната академия и не беше станал професионален певец, какво друго щеше да работиш? Ами сигурно щях да търся някакво развитие в областта на медиите. Пак отново. Да, със сигурност, защото това ме теглише много и до ден днешен си ми, даже в момента бих казал, че ми липсва. Правенето на телевизия, дори да си зад кадър, е изключително интересно, изключително обогатяващо и със сигурност има много дух в това. Така е, но не е за всеки. Наистина, сърцето трябва да те води натам, за да и да изпитваш истинско удоволствие. Ами да, аз се чувствам най-добре на музикалната сцена. Изключително много ти отива и ти си много-много добър певец, така че си намерил според мен своето призвание. Да не си правим комплимент, защото ще кажа, те са учили в един клас и в момента си правят един на друг комплимент. Ние сме реалисти, аз между другото съм реалист и винаги се така въодушевявам и вдъхновявам от мои колеги, които правят стойност на хубава, качествена музика. Сега кажи ми, коя е твоята любима песен от детството? Имаш ли такава? Ами, аз не бях много от тези, които слушат детска музика. Нищо! Някаква западна нещо. Със сигурност имам много любими песни, но имах една голяма мания, като бях тинейджер и това беше групата Ace of Base, не знам дали я помниш. Mm-hmm. Всички я помнят с тази шведска банда, с големия хит Oh, that she wants is another baby, she's gone tomorrow, boy. Mm-hmm, и всъщност те имаха много хитове. Аз бях тотален маняк и си бях казал, че някой ден, ако имам възможността, ще посетя тяхен концерт. И това се случи между другото преди 10 години. Те дойдоха тук за първи път на един фестивал в Ловеч. Не си спомням точно как се казваше фестивала, но си помня, че си грабнах шапката на секундата. И... Виж как мечтите се сбъдват. Със сигурност ти си си го представил. Отидах заради детската си мечта. Да, вече не ги слушам. Но тази музика в крайна сметка така ме е съпътствала в цялото ми детство, защото аз ги харесвам още от първи, втори клас. Имаше ли плакати в къщи? Имаха, естествено. Но беше много трудно да се намират тогава плакати, материали. Успя ли тогава на концерта в бекстейдж да си направиш снимки, да се добереш не можах, до звездите? Не можах, за съжаление. А те вече и не концертират заедно. В нови състави са. Единствено, едната от вокалистките идва често на този фестивал, който се провежда в Бургас. Но тази година пък се впадна. Тя беше тук това лято, но не успях да се снимам с нея, защото просто не бях в България. Ето, че Дамян ни каза коя е любимата песен от неговото детство. Аз пък имам една твоя любима, която сега много искам нашите зрители да чуят и да видят. Твоето момче. Ех, че готино изрежащо е това парче. Аз много го харесвам, наистина. Ами, може би е най-емблематичната от целия ми албум. Най-емблематичната песен, всъщност така е озаглавение албума на Дамян Попов, Твоето момче, който излиза през 2022 година. Да. Разкажи ми малко повече за него. Какво е интересно, с какви автори работи? Да, той отразява един много дълъг мой музикален път, като в него са включени
5 или 6 дуета. С Светла Иванова, с Мария Накова, Мия, с Анелия, два с Дивна, с Жана Бергендорф. Въобще богат на дуети е. Освен това имат няколко доста силни хита в него, като един е Твоето момче, който може би има над 3 или 4 милиона вече гледания в YouTube. Освен това, в продължение на 6 месеца беше най-ротираната песен в българския ефир от всички радиа. И така, и съм щастлив, че така събира много качествена музика. Работил съм с имена като Криско, Калин Димитров, Искрата, Стамен Янев. Има и няколко песни, които сами аз съм писал. Текстописци са Ивайло Вълчев, Росен Димитров. Въобще един доста готин екип се събра. И като стил много хубаво изглежда, всичко ти ли подбираш? Ти знам, че си продуцент на албума. Да. Ами да, аз, но естествено имам екип около себе си, на който се доверявам. Даже мога да ти кажа, че това сако, което изглежда изключително странно. Въобще не го, въобще не го харесах, като ми го докара моят стилист Кристиан Пижов. Но, въпреки това, после, когато снимката вече беше готова, изключително много ми хареса, толкова, че дори я направихме. Изглежда много стилно, наистина, да. Различно и така доста творческо. Кажи ми, лесно ли съчетаваш така ролята си на изпълнител и ролята на продуцент? Защото знаем, че не е лесно, но при теб как се получават нещата? Не е лесно, със сигурност. Има своите плюсове, обаче това сам да се продуцираш. Нали, трудното е, че е трудно да се намират средства, да се намират така, хора, от финансова гледна точка е по-трудно. Да, но пък имаш свободата да правиш... Да. Музиката, която ти самия искаш и когато правиш нещо рисково, си поемаш сам после отговорността, ако не се получи примерно. Но пък, когато пък нещо се получи много, успехът е двоен за теб и като продуцент, и като изпълнение. И аз го знам от личен опит, защото също така сама се продуцирам. Но пък е много хубаво да ти кажа. Наистина да носиш отговорност за нещата, които така правиш, предприемаш и удовлетворението е да, страхотно след е, това. Така, ти си роден в Добрич, така е. Далеч от София, но пък в Добрич си учил поп-музика, пиано в музикалното училище. Mm-hmm. След това как се реши така да дойдеш в София, а всъщност да кандидатстваш в музикалната академия поп и джаз пеене? Ами как се реших? То беше, както ти казах, естествен път. Да завладеем столицата, както да. Се каза. При всички положения си има очаквания. Те оправдаха ли се? Ами оправдаха се, да, защото... Но пък не е било лесно. Никога не е било лесно. Защото когато пристигнах в София, аз вече имах някакво самочувствие от нещата, които са ми се случили във времето. От това, че в Добрич за времето си бях изключително разпознаваем. Младите хора ме знаеха. Аз им бях и водещ в местната телевизия. Всички големи събития в града по някакъв начин бяха, доста често бяха свързани с мен, защото или участвам като певец, или пък ме викнат да бъда водещ. Бил си звезда в града, нали така? Бях една малка добруджанска звезда. И когато пристигнах в София, разбрах, че си нолан, абсолютно. Нали, така, нов свят. И... Да, и трябва да започнеш всичко абсолютно, абсолютно наново. Къде ти хареса повече? Да си по-разпознаваем в Добрич или тук, където може и да се почувстваш инкогнито много пъти в този голям град? Особено, когато пристигнах, бях инвизибъл, не просто инкогнито, инвизибъл, тотално. Едва ли имаше някой, който ме знаеше, освен колегите ми в академията. Но смятам, че малко по малко във времето успях по някакъв начин да се поразвия, да се поналожа и така. Но със сигурност пътя, който съм извървял, не е лек, не е лесен. Но това пък те е направил много по-готов за успехите, които постигаш и които със сигурност ще постигаш те първа. Кажи ми, връзката с Алис Буварян при всички положения е и приятелска, не само като, нали, като изпълнител със своя музикален педагог. Кажи ми, какво така като съвет следваш и до ден днешен от нея? Алис обичаше да казва и още казва, опичайте си акъла. Да, и аз си го спомням. Да. И други изрази, но няма да... Те не са толкова доцентски. Така, не са за ефир, сигурно. Не са за ефир, да.
Но аз онзи ден, понеже бях гост на нашия приятел и колега Камен Воденичаров в неговото предаване, и му казах, че което ще ти го казвам и на теб, да, макар че ти го знаеш, че по-важното, което съм получил от Алис някакси, са онези житейски уроци, съвети, приятелски, които не е задължително да са свързани винаги с музиката или с това, което правиш. Защото когато си вече студент в консерваторията, ти си кажи речи изграден музикант и певец. И по-важни са онези съвети, които да те научат как да се бориш с това, което следва след консерваторията, с пътя ти, който трябва да извървиш. Защото живота не е само професията, живота ни среща с всяка ситуация, така че се радвам, че съм можел винаги да разчитам на нея и не само като вокален педагог, но и като приятел, близък човек и човек, на който можеш да разчиташ. Тя е изключително сърцата, много отдадена на своите ученици и наистина нейните съвети, които сме следвали и аз много добре зная, са ни помагали в нашия житейски път. Ти си участвал в Music Idol 2, всъщност там получи повече популярност. Кажи ми нещо повече, какво ти даде Music Idol, популярността, как ти повлия на теб, възгордя ли се? Тя беше много рязка популярност, честно казвам, защото, което е нормално, когато си в ефира на национален ефир всяка вечер в прайм тайм, съвсем логично е, нали, че това е една популярност, която аз обичам да казвам, това е фалшива популярност. Тя идва толкова... Краткотрайна. Краткотрайна със сигурност и тя не е изпълнена с нищо. Тя се дължи не благодарение на твоята работа, тя се дължи на магията на телевизията. Това, че се появяваш изведнъж национален ефир, всяка вечер. И буквално ние още след първия лайв се събудихме известни на другия ден, защото още като излязах от хотела, в който бяхме настанени, и тръгнеш по улиците, виждаш как всички започват да се обръщат. Но абсолютно какви качества трябва да имаш, за да задържиш тази известност и да я защитиш? Да работиш. Това е същината на нещата. Това, да което правиш ти толкова много години, ти не спираш да работиш. Да не спираш да работиш, да си гъвкав, да имаш цели, които да гониш, и рано или късно нещата се случват. Кажи ми, Дамян, интересно ми е, имаш ли си любим изпълнител от старото поколение? В тази връзка ти направи един страхотен кавър на песента "Послон дъжда" на Васил Петров. Васил Петров ли е така твой пример като изпълнител? Много харесвам Васил Петров, да. Той е изключително харизматичен изпълнител. Но като че ли сред най-любимите ми български артисти остава Васил Найденов. Ти много хубаво го имитираш, между другото. Може би защото той е не толкова осъзнато в един момент, когато цял живот си слушал определен изпълнител. Няма как той да не повлияе на начина ти, на звукоизличане, на вокално, на интерпретациите ти. Така че, може би, сред най-любимите ми изпълнители е Васил Найденов, но харесвам и много други наши родни звезди от така наречената естрада, която си е, нали, поп-музика. Харесвам много и Нели Рангелова, харесвам Георги Христов. Много са изпълнителите, които всъщност харесвам. Харесвам ФСБ, Сигнал. Така че много ми ще ми е трудно да се спръна конкретно на изпълнител, но така много трудно се случват нещата да можеш да уредиш правата, за да направиш кавър. Така че не е лесно, но съм благодарен на наследниците на Пармаков за това, че ми позволиха да направя този кавър на "Под слон дъжда", защото тая песен ми е много любима още от следването ни в Музикална академия. Там я чух за първи път и се влюбих в тая песен и реших, че ако имам възможност, един ден ще и направя кавър. Песента е страхотна. Ти я пееш много хубаво, с собствен почерк. Вкарваш твоята индивидуалност в нея, което е най-важното, защото е добре, нали, до един момент да бъдеш имитатор, да взаимстваш, така се учиш, така се изграждаш като певец, но не намериш ли себе си в един момент? Оставаш просто един имитатор, докато Дамян определено е с собствен почерк в тази песен, която много искам да чуем и да видим.
преди рекламите си говорихме с Дамян Попов, продължаваме с него да си говорим и видяхме видеото на Подслон в дъжда, кавъра, който Дамян Попов направи на песента на Васил Петров. Много ми хареса видеото, изключително креативно, уютно изглежда, с много хубава атмосфера, снимал си край морето. Твоя ли беше идеята по този начин да направиш твоя концерт? Ами да, аз бях се инспирирал, така да се каже, от едно видео на, на Малума. И си казаха, ние имаме толкова красиви места и ние в България, които да, не са чак толкова екзотични, защото той е снимал някъде по бреговете на Майами, но са достатъчно красиви и нашите места и екзотични. За да бъдат показани. За да бъдат показани. Да. И реших, че така искам да представя всъщност втория си албум. Заснехме този концерт заедно с всички мои дуетни половинки, които пристигнаха, кой от София, кой от Гърция, всеки беше на някъде. Беше много трудно да се успеем да се стиковаме, защото за Див, например, тя, понеже в този момент беше и твоя колежка в радио, работеше и тя имаше ефир. Тя буквално дойде със следобеден полет от София, снима и снима първа и на секундата си хвана следващия полет обратното за София. Така че всичко трябваше да се случи много, много, много стиковано и много бързо и сериозно да се отнесем, защото гонихме и този час промеждутък, в който хем е светло, да. Нали? Но вече не е толкова ярко слънцето, така наречения Golden Hour. И беше много, много, много трудно да успеем да свършим. Ние пак свършихме по-тъмно, но макар и да изглежда много небрежно, тая небрежност не беше хич лесна да се постигне. Да не говорим, че имаше и запален огън на температура 35 градуса. На запаления огън някакси не действа толкова добре, ободряващо. Не винаги нещата изглеждат така, както са на зрителите. Има много наистина труд, много трудни моменти зад кадър. Ти със сигурност си имал много така трудности по пътя на твоята кариера. Кажи ми, как си ги възприемал? В началото много трудно възприемаш така неуспехите. Защото няма какво се лъжи. Човек в живота си не може да му се слушат само супер неща. И в личен, и в професионален план много често се налага да паднеш. Просто важното е да се изправиш след това. Да, принцип, важното не е да клише е вярно, но просто трябва да свикнеш, че няма как всичко в този живот да ти се получи по този начин, по който ти си го представил. Имал ли си момент, в който си представил нещо, че искаш да ти се случи, но не се е случило? Аз съм си говорил с тебе, че имаме случаи, в които примерно залагаш много труд, финанси, желание, любов към определен проект и той излиза и после изчезва. Сякаш никога не е било във времето. И ти си хвърлил целия си примерно няколко месечен труд в него и той претърпява абсолютен неуспех. Много пъти радията, медиите не дава дори шанс тази песен да стигне до публиката. Именно. И може би, защото отстрани това не изглежда като нещо, кой знае колко тежко, но всъщност не е лесно за един артист и един продуцент да го преживее, защото всяка една наша песен излиза от душата ни, от сърцето ни, е като едно малко детенце, което и от джоба ни, ние изглеждаме и от джоба ни. Да, защото много пъти, като самопродуциращи си изпълнители, ние влагаме финанси в нашите проекти, които пък след това не се възвръщат, но такъв е живота. И какво? В по-малите си години, може би по-трудно си възприемал тези неща. Сега как ги приемаш? Сега съм разбрал, че това е част от професията ни, част от работата ни. Сега съм разбрал, че не всичко трябва да се случва на всяка цена. Това е много важен момент. Човек да възприеме нещата, че не винаги компромисите си струват. Когато си млад, когато си на 18-19, не, че сега сме стари, но да кажем, вече сме по-зрели. Когато си млад, си способен на много повече компромиси във всяко едно отношение. Но когато вече си се поизградил, разбира се, че компромисите не винаги си струват и не винаги трябва да се хвърляш в компромиса. Така е, така и много пъти. Това на всяка цена изхабява теб самия, именно, което не трябва да се случва. Трябва да бъдем хора, които да можем да бъдем мили към себе си, да бъдем самосъхраняващи се. Това е много важно, защото всички тези неща, които не можем да възприемем, по някакъв начин ни разболяват. От психологическа гледна точка точно е така. Така че наистина много хубаво мислиш, много по-осъзнато за това, че всяко нещо се случва тогава, когато трябва, и ако не се е случило, пак не е било.
Знаеш ли, за теб. Попитаме преди малко дали имам конкретна история. Да? И си говорим, че се. Сетих се, че има неща, които просто е трябвало да се случат, mm-hmm. и трябва да го приемеш. И за добро е така. Защото искам да ти кажа, че песента "Твоето момче", за която ти каза, че ти е любимата песен от този албум, всъщност не е написана за мен. Тя има много дълга история, аз ще я съкратя. Тази песен е била писана за моя колежка, поп-фолк певица. Тя я чува и казва ми, тази песен звучи прекалено поп и на мен не ми върши работа. И после беше изпратена и я чувам от компютър на Анелия, нашата колежка и приятелка. Да. И всъщност аз я чувам на нейния компютър и казвам, че е тая песен. И тя казва ми, аз ще я взема. И аз си казах, ами тя малко поп, тя звучи доста поп. И тя каза точно за това се двумя. Викам, нека тогава аз да я взема. И взех я, започнахме да мислим текст за песента. Този текст така и не се получи. Минаха 3-4 месеца, в които ми изпращаха безобразни текстове. И просто реших, че тази песен явно не е била писана за мен. И един слънчев ден си говорихме с друга моя колежка Цветелина Янева, да. На която тя ми каза, че много харесва тая песен, че е чувала и ако може да я вземе и буквално мина в нейните ръце. Так, там за се застоя още 2 години. Не можа да се развие като идея. Тя просто не е останало време или просто усещане моментно, нали, знаеш, понякога музиката е... И пак се връща при теб. И в един момент аз се я връщам отново. Казах на моята приятелка Света Иванова, че тази песен не мога да намеря посланието на текста. Дори не знам кое е онова, за което трябва да е главната фраза. И тя чу демото, а ти знаеш, че тя е и писател. Да, занимава Поздрави, се с йога. Светла Иванова. И тя ми казва, ами това е... Чува демото и казва много, много просто послание. Просто и истинско. Днес ще бъда твоето момче. Така се обадих на текстописца на песента и му казах, че фразата трябва да е "Днес ще бъда твоето момче". И оттам нататък се роди вече текста. Момчето Дамян, да. Лесно ли си дава сърцето? Ами, не. Не. Така. Аз съм човек, който трудно, лесно допуска хора до себе си, със сигурност, защото съм изключително контактен и всеки приемам до себе си винаги, все едно ми е голям приятел. Може би трудно подбираш тези, които да останат. Но времето показва кой трябва да остане в живота ти, кой не и кой, и съответно и ти в неговия. Абсолютно е така. Защото пък не твърди, че аз съм перфектния. Но времето просто... е най-добрата индикация за това, кои са истинските хора около нас. Именно. Така че, позитивен съм. Гледам непрекъснато да приемам хората около мен с всичките им качества и недостатъци, защото в крайна сметка няма никой съвършен. Така е. Но, въпреки това, трудно давам сърцето. Трудно си даваш сърцето. Приятел ли си с всичките си дуетни половинки? Защото имаш доста. Жана Бергендорф, Дивна, Мия, Мария Накова, да. Която също от Музикалната академия. Анелия ти е дуетна половинка. Светла Иванова, не знам дали я казахме, да. Пропуснах ли. Приятел ли си с всички тях? Да, близък. Повечето от тях са ми много близки. Така ли ги подбираш дуетните половинки? Не. Как ги подбираш? Да ти кажа честно, дуета с Анелия, който имаме на парчето "Копа кабана", се роди по нейна инициатива, защото аз си пуснах демото, за да ми даде просто съвет, харесва ли и за мен тази песен, но тя бързо си я приватизира песента, казвайки, че това ще е нашия общ дует. Така че там стана много, как да кажа... Непринудено. Спонтанно стана. Най-които неща така се случват. Да, може би затова и песента преди няколко години гърмеше много по нощните клубове. Тя има и вече близо 5 милиона гледания. Но има, примерно с Жана Бергендорф, не сме чак толкова близки в живота. Дори не съм я чувал от много отдавна, но аз винаги се ме харесва изключително много като артист. Нещата, които е създавал времето, нейния собствен почерк в музиката. И просто съм искал да имам дует с нея, но просто не се беше родила подходящата песен.
Лято, плаж, море и такова свежо настроение носи твоя видеоклип Море Мил. Знам, че лятото повече живееш на морето. Да. Я ми разкажи повече. Какво ти дава всъщност съприкосновението с морето? Така за по-дълъг период от време. Там си се чувствам много добре. Не, че не обичам и в София да си седя, но лятото си е друго, когато си на морето. Да. Какво ми дава? Дава ми свобода, дава ми топота, дава ми любов. То за един творец свободата мисля, че е най-важното нещо. Да. Въобще много добре се чувствам във Варна. И ми харесва това да живея в два града паралелно и в двата града, защото аз и през зимата често съм си във Варна, така че и двата града са ми така на сърце. По този начин не влизаш в рутина и имаш разнообразие. Нали? Да. И по-лесно твориш. Идват идеи. Да. Защото еднообразието в един момент определено ни скапва. Особено нас, творците. Да, аз затова и много обичам да пътувам като цяло. Да. Ти знаеш много добре. Знам, че много пътешествия правиш към различни дестинации, екзотични, всякакви. Какво ти дава това със сигурност? Пак свобода. Но интересно ми е, знаеш ли кое? Дали срещите ти с хора от различни рационалности те вдъхновяват и пускаш ли им твоя музика? Пускам им, разбира се, показвам им много често. Те са хората, особено в чужбина, много ценят нашата професия. За тях е изключително интересно да се запознаят с някой, който е професионален артист. Случвало се много пъти, особено в тези по-екзотичните дестинации. Там още повече им е интересно някой, който идва от Европа и се занимава с изкуство. Къде най-много ти хареса и къде си се връщал многократно? Има много любими места. Естествено, ако говорим през зимата, къде обичам да ходя, някъде където е топло, това със сигурност. Бил съм и на Канарските острови, на Карибските острови, почти навсякъде в Азия. Много обичам да ходя на Пукет. Почти навсякъде бих се върнал отново колко и отново. Колко държави си посетил? И може би към 50 държави поне съм посетил. Но аз истината е, че аз Европа бях и обиколил още като дете, благодарение на музиката. Съм обиколил немалко държави. И това, точно музиката ми даде тази опция и възможност да пътувам толкова много. Със сигурност бих се върнал отново на Пукет. Просто е свързано с доста време, защото не можеш да отидеш за 3 дни на Пукет. Какво най-много ти хареса там? Мога да ти кажа какво не ми хареса там. Добре, кажи ми, какво не ми ти харесва храната. Тя е най-големия компромис за мен, защото аз не обичам нито тай кухня, нито китайска какво кухня. Какво се храниш тогава там, като отидеш? Ами много е трудно. Сега няма да с фастфудове от една от известните... няма да правим реклама. Да не правим реклама. Това ям много често, защото поне му знам вкуса и знам нали, какво ям. Доколкото е възможно да знаем на какво ядем, когато ядем някакъв бургер. Но това е едното. Дюнери има вече. Wow. Между другото, ето ще ти разправя нещо интересно. Последният път, в който бях в Тайланд и така вече на първите 3-4 дни нямам проблем с това да ям непрекъснато риба и зеленчуци, но в един момент това ти писва. И вече започва дори да ми се повдига от миризмата на тази азиатска кухня. И гледам в далечината един ресторант със знамето на Турция. Mm-hmm. И отидох в ресторанта и попитах управителя откъде си. Той каза, че от Адана, мисля, че беше. Адана или Адана. Това е град, който се намира долу по Средиземноморието, турското. И му казах, какво можеш да ми продължиш да ям. И той ми каза, какво ти се еде. Викам, кажи ми какво има. Той вика, имам сърмички, имам кебаб, имам гювеч, имам айрянче за пиене. Ти не можеш да повярваш. Да, аз се родих, имаше червена леща. Абе всичко това, което тук в България обичам да си. Тя ни е много обща кухнята на нас. Нали, балканската кухня има много общи неща. И просто когато намерих този ресторант, вече бях спокоен и щастлив, че няма да имаме проблеми с храната от тук нататък и си хапвам всеки ден там, когато съм в Пукет. Чудесно. Обичаш много да спортуваш. Кажи ми, по колко пъти в седмицата ходиш на фитнес, нали така? Да, не обичам да спортувам, просто така трябва. Ли? Да, въобще не обичам. Аз съм скайван със спорта, обаче искам, не искам. Гледам да посещавам фитнес залата. Да поддържаш тонуса. Да, да поддържам тонуса, но знаеш, за мен спорта не е само това да отидеш на фитнес и да тренираш.
Там някакси разпускам, срещам много, имам много приятели във фитнеса, хора, които, с които после си хапваме, пиваме, си говорим си някакви неща. И то затова въпрос на моя фитнес е фитнес и уелнес, нали? Защото ти отиваш там не просто за да блъскаш, ами да създадеш контакт, да си изкараш приятно в крайна сметка. Сега има хора, за които фитнес е само единствено за опълването на мускулите, да. Нали? За мен е нещо по-различно. Така че така успявам да си го превърна в нещо приятно. Да, да. Да не пропусна, исках да те попитам, ще бъде любопитно и за нашите зрители. Издатели на твой албум са Пайнер всъщност, но ти си продуцент. Добре, кажи ми, защо не пропя поп-фолк? Със сигурност си имал предложения да влезеш в така редиците на поп-фолка. Ами, много пъти са ме питали това. Още когато ме поканиха да бъда част от тази музикална компания в Димитровград, поканата беше по отношение на поп-музика. И за да правя поп-музика, това не значи, че ако реша да пропея поп-фолк, няма да срещна тяхния сапорт, напротив. Но смятам, че всеки трябва да камък си тежи на мястото и на мен моята сила е в поп-музиката. Аз няма да бъда адекватен като поп-фолк певец и няма да бъда конкурентоспособен като поп-фолк певец, защото хората, които правят поп-фолк в момента, са си талантливи в този си жанр, някои са и във всички жанрове талантливи, но конкретно аз няма да не ми е силата там. И въпреки това се радвам, че имам възможността да работя с тази музикална компания, защото във времето, колкото и да не, може би много ваши зрители не знаят, но най-големите имена в българската музика, като Лили Иванова, като Веселин Маринов, като Миро дори, всички те имат албуми, които са издадени, а някои и продуцирани от Пайнер. Така че това е вече въпрос на някакви предразсъдъци, които имат много хора, нали? Ама сега това се води поп-фолк компания. Не, това е музикална компания и тя си издава всякаква музика и фолклор включително, всички знаем. Много ми харесва това, че ти си реалист и че не си направил компромис със своя собствен стил. Много добре знаеш къде е твоето място, какво можеш и не надценяваш себе си. Няма смисъл да влизаш в едни дерби, които не са твоите. Не са моите, и на всяка цена да правиш неща, за да бъдеш по-популярен, по-известен или по-високо платен, което много ми харесва. Наскоро точно един спортист си говорим с него, бяхме в някакво предаване гости и преди ефир си говорим. И той, защо не почнеш да правиш поп-фолк? Всеки би те попитал, да, за това и аз го защо правя. Е, сега това е най-слушаната музика, там ще се изкарват пари. Не, изкарват се пари там, където можеш да предложиш нещо наистина, което хората да оценят. Аз не мисля, че в поп-фолка бих могъл да направя нещо такова. И му обясних, че това е, той в случая беше футболист и му казах, това е все едно аз да ти кажа в момента, ама защо не започнеш с баскетбола, той е по-готин спорт, според мен, нали? Не търсиш къде са парите, а търсиш къде ти ще бъдеш силен, за да можеш да ги изкараш. И какво те води сърцето. Да. Я ми кажи, често ли плачеш? По принцип не съм много емоционален човек. Даже въобще не съм емоционален. Аз съм много чувствителен, но не обичам да показвам много емоциите си и в положителен, и в негативен смисъл. Плача на филми. Много бързо мога да се разрева. Последно, наскоро ударих голямо реване, когато Тозария умря в първи епизод на продължението на Секса и града и Кари Брачоу го намери просната земята и му ударих голям рев. Но не съм от най-съзливите. Когато си тъжен, какво може да те развесели веднага на момента? Знаеш ли кое е интерес? Когато съм тъжен, обичам нещо, което е да ме направи още по-тъжен. Още по-тъжен, да влезеш в емоцията, да си я изпиташ дълбоко, да. Е така. Пускам си Coldplay или пък си пускам някаква музиката на YouTube, защото тя ми действа така много меланхолично и ми харесва, така че за да мога да си го доизживя. Да. И така. Добре, а като си ядосан, по-често се затваряш в себе си или се опитваш някакси да изразиш тази емоция и да ти проличи, че си гневен, че си ядосан? Не ми личи, когато съм ядосан. Твърде много може би трябва да съм ядосан, за да... Не си избухлив. Не съм избухлив човек. Да изживявам, което не е правилно, по-добре да избухнеш и да изкараш този негативизъм, колкото да го тръпаш вътре в себе си. Пак аз съм точно от втория тип хора, които трупат в себе си, когато нещо... Затваряш се в себе си. Колко е бил най-дългия период, в който си се затварял с себе си? Може би дори не си общувал с други хора, за да намериш себе периоди. Си. Имало е такива периоди, в които просто дори излизайки навън, примерно,
Не ми се общувал с никого, не съм искал да виждам никого. И няма да забравя едно лято в Варна. Не знам какво се беше случило, но бях се затворил много. И може би 3 или 4 месеца аз се чувствах много зле. Дори накрая ходих на психолог, за да разбера защо се случва това, което е най-правилното в такива... Най-важно да се погрижим за душата си в такъв момент. Но, слава Богу, излязах явно. Всеки човек влиза в някаква дупка понякога. Адмирация, че си имал смелостта да отидеш и да разкриеш себе си и да споделиш пред психолог. Според мен това ти е помогнало много. Да, проблема беше, че аз не знаех, аз не виждах проблем защо се е случило това. Трябва да не влизам в подробности, но слава Богу, преодолял съм го, имал съм трудни неща, трудни периоди. Просто когато човек се трупа много стрес в него, понякога избива в различен тип такива емоции. Но в трудните моменти и в тъгата имаме два варианта. Или да станем по-мъдри и да израснем, или да останем жертви и да, така, да бъдем нещастни. Така че по-добрия вариант е да помъдреем за един хубав нов живот. Сега, идва и момента за нашия подарък за теб. И за мен беше голямо удоволствие. Благодаря ти, че беше искрен, че беше сърцат и че разкри себе си. Не само си поговорихме за музиката, но и така успя да ми споделиш и за твоите емоции. Те почувствах още по-близък. Желая ти много-много успехи за напред и това, което пожелаеш, да се случва с лекота, а пък това, което не се случи, пак да бъде за добро. Дай Боже, благодаря още веднъж за поканата. Благодаря ти аз, уважаеми зрители. След малко ще си говорим с Станислава Павлова за красотата и за козметиката. Тук при мен на гости е Станислава Павлова. Тя е основател на българската козметична марка Shimani. Една марка, която аз обожавам, която ползвам вече от повече от 2 години. Тя е без отцветители, без парабени, без консерванти, изцяло с натурални съставки. Здравей, Станислава! Здравей, Цвети! Благодаря ти много за поканата. Как си? Много добре. В разгар сме на подготовка на много нови продукти. Много нови продукти. Да. Охо! Ще ми е интересно да ми разказваш сега. Първо, за да запознаем нашите зрители с теб, ще бъде хубаво да кажеш как стартира ти любовта ти към козметиката, кога се зароди изобщо и като какво си работила преди да основеш твоята козметична компания Shimani. Преди да основа Shimani, 16 години работих в сферата на козметиката. В Азия и в Африка и главно в Етиопия. На колко годишна възраст започна? На 23 години. Това де-факто ми беше първата работа от университета направо. Работата ми беше изключително интересна, защото това са много екзотични пазари. Беше ми много интересно да пътувам, да познавам различни култури. Етиопия наистина стана като мой роден дом. Почувствах там хората изключително близки. Какви са там хората? Сърцати ли са? Много са сърцати. Те са източно православни като нас. Всъщност не само аз и много други хора, когато отиват в Етиопия, казват, имам чувство, че се връщам у дома. А може би защото Етиопия е люлката на цивилизацията. Там са открити първите кости на човекоподобно. Казва се Люси. Пази се в археологическия музей. Люси обикаля целия свят. Наистина Африка е... От Африка се зародила човешката цивилизация и винаги ми е действало много зарежещо да съм там. Значи си започнала още от 22-3 годишна възраст. Да. И до колко годишна възраст работиш към различни компании, преди да основеш Shimani? Да, всъщност работих в една компания 17 години, но на различни пазари. През ноември 2019 година взех смелото решение да... Какво те вдъхнови да си създадеш твоя козметична линия? Няколко неща ме вдъхновиха. Първо видях Етиопия как една от най-бедните държави в Африка. Знаеш, виждала си снимките на гладните деца. Да, видях как първи път, като отидох в Етиопия, отседнах в хотел, където нямаше нито вода, нито ток. Докато сега, след 12 години, аз видях как една от най-бедните държави в Етиопия е на път да се превърне. Тя всъщност се е превърнала в икономическото чудо на Африка. В Адис Абеба се строят 5-звездни хотели. Само за 12 години? Да, само за 12 години. В Адис Абеба се строят 5-звездни хотели, молове, бизнес-гради.
когато те имаха, когато ние имахме 3D кино, те имаха 7D кино. Видях как хора от служители се превръщаха в предприемачи, строяха фабрики, пред очите ми станаха милионери, наистина от нищо постигнаха нещо. И това те вдъхнови? Това те мотивира? Ви казах си, щом най-бедната държава в Африка може да го постигне това, какво може да постигнем тук в България ни, при положение, че сме благословени с толкова много ресурси, човешки фактор, всичко. Ти започваш всъщност мотивирана си и стартираш твоята компания, твоят бизнес, именно по време на пандемията, в най-кризисния момент, в който всички бяхме затворени, някак си не виждахме път за развитие. Какво те накара именно тогава да стартираш? Всъщност аз напуснах работата си, сигурната си доходоносна работа месеци преди да се случи COVID. Никой не знаеше какво ще последва. Така е. Основах бранда на 25 март на Благовещение. Да. И точно ръка за ръка с COVID-а, март 2020 стартирах. Родихме се в онлайн среда, в локдаун среда. И затова станахме много активни в социалните мрежи, тъй като тогава, по това време, социалните мрежи, когато всички бяха затворени, социалните мрежи бяха единствения начин да достигнем до хората. И за 3 години постигнахме такава разпознаваемост, каквато и 30-годишни брандове не са постигали. Точно за това, че бяхме много активни в Facebook, в Instagram, в TikTok, в LinkedIn, в Pinterest, навсякъде. Това ли е днешния най-добър пазар? Без онлайн присъствие не може. Mm-hmm. Вече не може. Не е достатъчно да сме само онлайн, но без онлайн вече просто не може. Така е? Да, защото свикнахме някакси да живеем виртуално. Колкото и плюсове има и колкото и минуси. Какви са минусите? Ти каза за плюсовете, разбира се. Минусите, да, разбира онлайн, се, липсва директния контакт с хората. Много от клиентите искат да тестват кремовете, да видят консистенция. Аз също съм такъв тип. Аромат, да. Това бяха минусите, че първата година де-факто ние нямахме директен достъп до клиентите. Но плюсовете са, че за една малка фирма като нашата, че точно в дигитална среда може да се покажем с минимални средства и цял свят да ни забележи, да се покажем пред цял свят, което преди 20 години беше невъзможно. Реклама преди 20 години можеха да си позволят само големите мултинационални фирми, реклама в телевизия, билборди, участие по изложение, докато сега наистина, ако създаваш интересно съдържание, може да станеш вайрал за една нощ по цял свят. Така че това е предимството. Шимани вече разпознаваем и на външния пазар. Много така хора си поръчват от тази козметика. Изключително доволни са и извън България. Кажи ми нещо повече. Коя примерно страна така повече има интерес към Шимани? От Шимани поръчват главно българи, които живеят в чужбина, които ни забелязват главно по TikTok. Това е интересното, защото винаги, когато някой клиент от чужбина си поръчва, ни е интересно и го питам откъде разбрахте за нашия бранд. И най-хубавото, че това е българска козметика, изцяло с натурални съставки. По-хубаво от българското няма. Абсолютно, и аз мога да го кажа с ръка на сърцето, че Шимани не отстъпва на световните марки козметика. Благодаря ти. Малко може да звучи така абстрактно, но скоро го прочетах и между другото има истина в това, че да намериш подходящият крем за теб е като да намериш мъжа на живота си. Абсолютно е така, защото много трудно бихме успяли да намерим подходящия, който пасва на нашето лице. Безпроблемно, не ни създава дразнение, не ни създава различни видове пъпки и така нататък. Точно така, да. Шимани изключителен, между другото, от лично ползване би го казала. Добре, как се зароди името Шимани? Защото е много абстрактно, много интересно. Да. Каква беше идеята? Твоя ли беше? Да се измисли име на бранда е изключително трудно, защото всичко хубаво вече е заето. Да. Всеки ден в Европейския съюз се регистрират между 400 и 450 бранда. И аз даже не бях предполагала, че това ще е толкова трудно, месеци наред мислене. Вече продуктите бяха готови. Аз бях отчаяна, че този бранд няма да си има име. Всичко хубаво, за което се сещах, вече беше заето.
приятели, колеги, всички около мене мислеха и така и не можехме да измислиме нещо, което вече как да не е взето. Как дойде? Това хубаво, интересно име. Една вечер точно си тръгвах от офиса, тотално отчаяна, че бранда няма да има име. И се сетих за една много красива жена, която бях срещнала в Шри-Ланка. Приличаше на теб. Благодаря. Да. С екзотична визия. Да. Да. Мен много пъти ме питат дали не съм от някакъв смесен брак. Да. Всъщност и двамата ми родители са българи, но пък нищо не се знае назад в поколенията. Да, с ДНК тест ще разбереш. Може. И се сетих за тази изключително красива жена, която бях срещала преди много години в Шри-Ланка. Казва се Шимани. Проверих веднага в европейския портал. Името беше свободно. Не можах да повярвам. Веднага го регистрирах. Е, да, абсолютно си беше моето. Оказа се, че сме оцелили правилното име, защото хората го запомнят веднага. Така. Разпознаваемо е, харесва се, по цял свят се харесва. Наистина човек, интернационално е, много лесно така, се запомня и се разпознава. Когато се изгражда един бранд, името е изключително важно. И това да мислиме дали искаме да го развиваме на локално ниво или на международно. Отново името е важно. Така че тези неща трябва да се мислят в началото и да се учи добро име, може би като джакпот от тото. Аз мисля, че си улучила и с най-подходящото име и с качество на продуктите, което изобщо не е за подценяване, защото рекламата е тази, която продава, но след това вече хората се връщат към продукта и искат го още и още заради качеството му. А сега ми кажи, кои са основните продукти, които марката Шимани предлага на пазара и ще кажем на нашите зрители по нещо за всеки един от тях. Да, нашите основни продукта са 5. Серията ни с BOF и серията ни с колаген, която е анти-ейдж, ботокс филър ефект има. Първия продукт е измивната пяна. Знаеш, че е важно да почистваме лицето си един път на ден, вечер. Аз, между другото, ползвам околочния крем и крема Life, обаче измиващата пяна все още не съм ползвала и не съм пробвала тепърва. Да, ще имаш възможност. След което съветваме да се нанесе серума. Серума е с колаген и пептиди. За каква кожа е подходящ той? Серума е подходящ за всякакъв тип кожа. От мазна до суха, защото дори мазната кожа има нужда от хидратация. Да. Ето, показваме. Обковката също е много красива, много стилна. Така. След което нанасяме околочния крем. За този околочен крем всеки той ден... Той е уникален. Да. Някоя клиентка ми се обажда и казва просто, че такъв околочен не е пробвала, каквито и скъпи марки да е ползвала чуждестранни. Много леко и ефирно пасва на кожата. Да. Няма отцветители, няма изкуствени аромати, натурален консервант ползваме, който се извлича от розовото масло. Наистина, като текстура и аромат е уникален. Да. И агитираме хората да залагат на българското, защото качеството е несравнимо, определено. Точно така. Съвсем смело мога да твърдя, че в България се произвежда козметика, която по нищо не отстъпва на вносните марки, тъй като вносните марки доста голяма част от цената им се формира от маркетинговия бюджет, от парите, от парите, които плащат на известни знаменитости да им рекламират брандовете. Докато ние залагаме на качеството и на съставките като вътре в продукт. Като цяло на световните марки, сякаш рекламата се увеличава, качеството пада. Да, точно така, защото то едното е за сметка на другото. Така е. Сега кажи за моя любим крем. Той ли е? Не, това е крема Регенезис. И той е страхотен. Той е за суха и много суха кожа. Това не е възможно най-концентрирания анти-ейдж крем. Подходящ е за лице, шии, деколте, за зимата. А кой е този крем, кажи нашите зрители, който е подходящ всъщност и за устните ни, тъй като устните ни също образуват бръчици? Да. Околочния беше, нали? Околочния крем, това е интересното, кажи, че нашия околочен крем е подходящ и за устните, тъй като кожата около устните също се сбръчква като кожата около очите. Може да го нанасам и върху устните, и
около устните, защото няма консерванти, няма химия. Така, нещо че... интересно, което видях в твоя TikTok, че най- всъщност погрешният така, път и нещото, което най-много ще повлияе на това устните ни да придобият бръчици, е пиенето с сламка. Затова, мили дами, не го правете. Колкото и да е красиво, колкото и да запазвате вашето червило, по-добре си пиете нормалната чаша без сламка. Пиене с сламка наистина предизвиква бръчки. Така е. Добре, какво отличава друго? Какво друго интересно отличава твоите продукти от други продукти, например, пак от ово български? Да, най-вече, че държиме на изключително чистия състав. Това за нас е номер едно, да не се използват отцветители, да не се използват тежки консерванти, ето използваме натурален консервант. Имаме посочен срок на годност върху продуктите, което за мен е много важно. Изключително важно. Да, защото знаеш, че повечето продукти имат просто срок на годност, да кажем 2 години от отваряне и те общо взето са вечни, докато тъй като и в тях може би има толкова тежки консерванти, докато ние срока на годност ни е 2 години от датата на производство, точно защото съставките са ни натурални. Не искаме да товариме кожата с вредна химия. Ти също така не си привърженичка, доколкото знам и сме си говорили с теб, към ботоксите, филарите и залагаш именно на тази естествена козметика, която да удължи младостта на нашата кожа и мисля, че определено това може да се случи с Шимани. Да, за да не прибягваме, може да не се прибягват до ботокси и филари. Трябва да се спазват простите стъпки. Първо, да се наспиваме добре. Съня е най-важният фактор, да имаме хубава и красива кожа без бръчки. Второ, да правиме фейс йога и масаж на лицето. Трето, да използваме подходяща козметика. Четвърто, да се пазим от прекомерно излагане на слънце. Пето, да поемаме качествена храна. Така е, да пием много вода. Водата е изключително важна. Нали, за тютюнопушенето няма да говоря, там е ясно на всички, че кожата се състарява бързо. И да поддържаме една позитивна психическа нагласа за света и за самите нас, според мен, защото това се изразява в погледа ни и в качеството ни на живот и в така красотата на нашата кожа. Защото кожата, тя чува, тя усеща. Да, точно и така. Именно каквито позитивни нагласи изпращаме за нас самите, колкото повече харесваме себе си, според мен тя ще бъде така, по-красива. Важно е, като се погледнем в огледалото, да си казваме, аз изглеждам на 20. Точно така. И наистина това ще се предаде първо на нашето самочувствие, второ на тялото ни, на клетките ни. Защото ако се погледнем и си кажем колко съм стара, колко бръчки имам, наистина ще бъде така и ще се състарим по-бързо. И доколкото знам от психологическа гледна точка, е хубаво всяко едно позитивно утвърждение да се повтаря минимум 3 пъти. Именно тогава тялото ни започва да реагира и да усеща. Да. Да. Важното е да се харесваме, да не се страхуваме от годините, от това, че остаряваме, защото всяка възраст е красива и да се чувстваме добре в телата и в кожите си. Ето факт, ти си на 42, нали? Не е проблем да кажа годините. Да, разбира се. Ти изглеждаш прекрасно, без ботокс, без филари, изключително натурална и много свежа кожа имаш. Благодаря. Определено мисля, че това се дължи и на твоята козметична марка. Сега, как да предотвратим преждевременното стареене? С някакъв вид процедури, например, масажи за лице. Кажи ми нещо интересно, което ти правиш за твоята кожа. Например, правя си масаж с гуаш. Гуашта е страхотен инструмент. Тя е древна китайска техника за масаж. Нашите дами могат да я намерят в твоя сайт. Да, така? Могат. Добре. Имаме различни камъни, розов кварц, нефрит, авантюрин. Всеки камък си има своята енергия, розовия кварца за любов. Какво се случва на кожата при масаж с гуаш? Може да постигаме различни неща. Може лифтинг ефект, против бръчки и достатъчно между 3 и 5 минути на ден да отделяме. Масажът се прави с мазен крем или серум, според типа кожа. Ако кожата е мазна, препоръчвам масло от жожобата, и като то е подходящо за мазната кожа. Ако кожата е суха, препоръчвам твой любим крим Avive за масаж с гуаша.
Наистина... Аз го ползвам и сутрин, и вечер. Да. Той ляга изключително добре на кожата. Много добър ефект има. Може всякакви да го ползвам... зачервявания премахва. Да, всякакви той е дребни пъпчици. Крима Вайф, тук не съм го донесла в момента. Той трябва да се държи в хладилник. Да. Помага при розацея, атопичен дерматит. Моята кожа момента... е доста чувствителна и по-атопична, да, затова кожа... ми е изключително подходяща. Например, в момента има бум на атопичен дерматит при децата и аз съм ужасена, че майките на малки деца ползват кортикостероиди, а кортикостероидите вреждат костите, абсолютно, вредят на здравето и винаги им препоръчвам, даже съм изпращала и като подаръци на такива малки деца с атопичен дерматит. Аз съм го прилагала дори на моята малка дъщеричка. Да. На места, където е по-суха кожата и веднага, да, веднага се абсолютно освежава и веднага се просто хидратира кожата. Просто за 2-3 вечери намазване и всички лющения, екземи... Той направо е лечебен. Да, лечебен. Направо е лечебен. Заради пчелния восък и маслата. Кожата около очите и под очите е много чувствителна. Как да я третираме нея, за да може по-дълго време да бъде така без бръчици, без фини бръчици? Какво правиш ти? Кажи повече на нашите зрители. Сутрин и вечер, всеки ден грижа. Не пропускайте. Махането на грим няма да го коментирам. Задължително е, скъпи дами. В никакъв дами, случай не си лягайте с грим. Никога не си лягайте с грим, да. Кожата около очите сутрин и вечер грижа с подходящ крем. Около че наистина ви препоръчвам с две ръце, да, на Шимани околочния крем. Това ни е бестселъра. Всички много го харесват, възхитени са от него. След това може да си правим различни маски под очите събота и неделя, когато сенките имаме време. Сенките и турбичките, как да ги третираме? Видях, че имате едни страхотни маски от камъни, които се държат, да, в хладилника, стават студени и след като сме нанесли околочният крем, много хубаво въздействие имат на кожата, като поседим с тях по 10-15, да, минути. Точно така, те са от естествен камък, розов кварц, има... Слагаме ги на очите и лягаме 15-20 минути с тях. Отпускаме, освежаваме се и медитираме, релаксираме. Да, така и студяват. Също така най-бабешкият метод с краставичките на очите, да, много добър. Така е, така е. За тъмни кръгове съвсем скоро ще покажа една домашна маска с куркума. Куркумата изсветлява за под очите, така че който има TikTok или Instagram, да може да следи моя канал, там давам доста полезни чудесно съвети за красота. Също така за неприятните пъпчици, проблема с акнето, имате доста добър продукт, който, да, ги третира чудесно. Съвсем скоро на пазара ще пуснем пъпкотрепач. Очакваме. Да, очакваме. Измислили сме такова по-интересно име, тъй като той е таргетиран към Gen Z, по-младите хора, да, но ето, че и на мен все още ми излизат пъпки. Разбира се, така, на всеки, да, се, да, случва. На всеки. Той е много таргетиран, действа върху пъпката и си отговаря на името. Добре, освен онлайн, къде може нашите зрители да намерят продуктите на Шимани? Знаят, че присъствате много пъти на различни базари, коледни базари. Сега предстои великденските празници. Ще има ли някъде изложение, на което можем да си купим продуктите на Шимани? Да, могат да ни намерят в Дъглас, в онлайн магазина на Дъглас, също така в избрани салони, козметични магазини. Ще участваме за Великден на търговско изложение в мола, който е на Хемус. Изобщо всичко интересно може да следят и всичките изяви там, където може да си закупим продуктите на Шимани в, да, вашата страница. Ако следите нашите социални, да, мрежи в Facebook Шимани България, в Instagram Шимани долна черта BG. Чудесно. Там публикуваме всичките изложения, които ни предстоят, всичките активности, всички нови продукти. Благодаря ти, че ми беше на гости. Ще те каня отново, за да говорим за красота, да вдъхновяваме жените. А сега е време и за нашия подарък за теб. Благодаря много. И грижи се за своята красота, за своя душевен мир и излъчвай все така позитивизъм. Прекрасна си. Благодаря ти. Благодаря ти и аз. Уважаеми зрители и вие прекрасни дами, които следите нашето предаване, желая ви да се чувствате истински жени всеки ден. Усмихвайте се от сърце, флиртувайте, творете, грижете се за емоциите си и своя външен вид и няма как да не се превърнете в истински магнит за противоположния пол и всички около вас.
Знаете ли, че когато една жена се омъжи в Индия, нейният съпруг започва да я нарича с името Деви. Деви означава богиня. Всяка една от нас е истинска богиня, само от нея зависи да събуди богинята в себе си, като се радва на живота, обича, подкрепя мъжа до себе си и изпитва истинско удоволствие, че е жена.